Здравейте, приятели! Благодаря ви за това, че пресъздавате моите маникюри и ми изпращате снимки във Facebook и Instagram. Справяте се страхотно, продължавайте в същия дух. Днес ще ви покажа ето този маникюр, за който вдъхновението дойде от роклята, с която бях на една сватба. Започвам с нанасянето на бял и розов цвят на ногтите си, след което използвам ето този син цвят, който смесвам с бяло, за да получа по-блед цвят, и сребърен брокат. Използвам клечка за зъби, за да направя мънички точици по нокътя, както ще видите. След това с тънка четка и синия цвят правя две зигзагообразни линийки по нокътя. С розовия цвят правя две вертикални линийки една до друга и по една до всяка зигзагообразна синя линийка. Ако все още гледате видеото, оставете ми коментар с иконка на рокличка по-долу. Ще се радвам да видя, че сте стигнали до тук. Оставям по 3 точки на всеки нокът, за да наподобя възможно най-много шарката на роклята. И завършвам маникюра с топ лак. Надявам се да ви е харесал и да го пресъздадете. Би стоял много красиво и с неонови цветове и ще бъде много подходящ за лятото. Ще се радвам да виждам вашите снимки. Благодаря ви, че гледахте това видео. Не забравяйте да се абонирате и да оставите коментар по-долу. Целувки и до скоро!